Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме първо ниво, което е Rope Swing. Така, 3, 2, 1, let's go! Хоп! О, тук ми харесва как са го направили с нюансите червено. Оле-ле, Creeper! Ами ако се взриви... Ух! Але-ле, колко е бързо! Така, Create Your Emoji 2. Чеки са. Аз трябва да скоча от среща. Как ще стане тъс работа обаче? Това изглежда... А, добре, направи го. Помислих, че е трудничко. Уху, тук минаваме през световете на дъгата май. Не знам. Така, трябва да се хвана за това долното сега. Добре, са го направили. Хоп! И дойдохме до Фейсбука и Твитера. След това трябва да падна тук. Хоп, някаква фунийка, която ще ме вкара в това и... О-оу, дано не умре обаче след този изстрел. Оу, добре. Сега пак трябва... Не, чакай, това потегли! Оле-ле, мале. Висия на косъм. Ако падна, дали има шанс да ми смле главата? Близо съм до финиша! Не! Ами, оставям се на течението. Пък да видим. Така, алелуя и GG! Следващото ниво се казва Angry Humans. Именно предполагам, че това е нещо като Angry Birds. Така че да започваме. Зарежда, моля почакайте. Спокойно бе, няма да пъм нищо. Така, трябва да убием всички. Ако не спечеля, значи съм се провалил. Така, 3, 2, 1, let's go! Ами, отрепах и виктори! Сега ще включим и второ ниво. Оле-ле! Така... Къде да се прицеля? Може би по средата? Алелуя! Да видим! Не оцелих нищо. Той героя ми умря преди да съм го изстрелял. Ами тук долу, я да видим. Може би тук ще бъде. Оп! Да. Тук трябва. You failed. Защо? Не ги любих. Спечелих бе. Искаха да ме измамят. И ще завършим с Countryside Border. Така. Тук сме с трима човека. Дали този път ще бъде по средата? Винаги първия път избирам по средата. Така, да видим. Каква катастрофа само. Обаче като гледам не умряха. Нека тогава пробваме най-долното. Let's go! Бум! Оле, мале! На той главата му дойде до обувката ми. Мисля, че се справих много добре, но отново не успях да отрепя всички. То пише, че е трудно, така че по-скоро ще се налага да опитвам доста пъти, но няма смисъл да го правя. Следващото ниво се казва Снайпер срещу дядо. Така, трябва да го убием. Хайде, деденце! Бум! Их, не се получи. О! Получи се работата! Не знам как. Не успях да го целя с харпун, но спечелих. Найтмер. Пого джъмп. Да видим. Какъв ли кошмар ще бъде този Pogo Jump? Малко не ми се вярва. Като гледам, тия са много големи и ще бъде лесничко. Но все пак да не го подценявам. Може да има някакви скрити неща. Така. Бум. Започваме Flappy Bird-а. Така. Той ми е един от любимите. Оп-оп-оп. Прескочих две даже. Тук сега ето така трябва. И... Дай 5 точки, а така. Сега пак е надолу. Чакайте. Ех, това колко го мразя сега. Трябва да вляза напред с главата и така, за да се избутвам. А тъй. Но трудна работа. Темит. Айде бе, още мъничко. Оп, ето че успях да премина. Още мъничко. Така, глас брейк.
Е, такова нещо до сега не съм правил с погото. Добре, трябва да се доближа. Опа, не се получи работата. А, с главата ли трябва да го разбия това нещо, бе? Оп, така. Първото го думнах. Сега обаче трябва да се довлеча за второто. А, има още малко от стъклата обаче. Наръгах се. И то много лошо. Това не е хубаво. Може да умра! Може да умра! О! Добре, че го закачих там горе. Така. Трябва да бъда много внимателен сега. Щупи се! А! Така, щупих едното. Остана другото. Не! Пак ми се върна. Ох, щупих го, добре. Чай сега. Трябва да се довлека. Не, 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 напред, напред, напред. Оле, чувствам се като инвалид. Не! Опа! Това беше добро. Така. Щупих всичките. Последно. Ох, щупих си главата! Приключението епизод 0. Интересно заглавие. Нека го видим. Така, о-оу. Къде се ударих? Хело, здрасти. Ти си избраният. Няма значение кой съм аз. Светът те чака и натам не го прочетох. Така, да видим за какво ме чака светът. Оле, ле! Дявола! Имаше много силен демон, който убил много невинни и унищожил много градове, преди смели герои да го хванат. Той увеличил своите сили през годините и един ден си измъкнал. Оле, ле! Сега ще се наложи да го спра, нали? Така... He wants to find 5 gems of power. Искал е да намери 5 камъка на силата. Ако той успеел да направи това, ще бил способен да унищожи светът. Тук малко са пресъздали историята от отмъстителите с Танос. Аз ще те прехвърля в 5 измерения, където трябва да намеря и 5 гема. Така, ами да започваме. Това е просто начало. Следващата част идва скоро. The Adventure, това изглежда много яко и добре пресъздадено, така че очаквайте го в следващите епизоди. Danger Zone 1. Предошли. Подгответе се. Така. Какво става тук, бе? Оле-ле! Дядо Коледа, здрасти. Къде е за тя, бе? То спич се и заминал този свят. Супермен! Оле, ле! Тия хора ме атакуват! Това не ми харесва. Оооо! Дори стъклото! Добре, че не умрях. Мале, мале, мале. Това ниво е наистина опасно. Да видим какво следва обаче. Надолу, надолу. О, не, тук вече са с оръжия. Добре. Чакайте, че аз ще се убия. Какво правя, бе? Опита се да ме хвърли, обаче не се получи. Троут. Може би нямаше да му цели по никакъв начин. Wait here. Добре, ау! Това беше измама. Така, този път не се хванах. Оу! Минах на косъм. Тук какво следва обаче? Надолу, добре. Щупих си ръката. Няма що. Така. Сега пак назад. Чакайте. Внимателно да няма някакъв капан. Хоп, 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 хоп. Така, и отново напред. Уау! Изкарах се къла, бе. Ама знаете ли, че има шанс да е истински някой? Оу, точно така. Той ми влезе в колелото обаче. Добре, деде, ще те возим с нас. Щом така искаш. И... Финишлайн! Хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бричайте. Бай-бай!